Здравейте! Аз съм Кристиян, а вие сте в каналът Крисков Лайс. В днешното видео ще връзваме фазанови нимфи, както и заешки. Ето, може да видите, вече съм по-подготвен. Ще виждате менгемето на фокус, както и куката, и ще виждате по-подробно. Също в клипа ще обяснявам материалите и какво използвам. А сега ви пожелавам приятно гледане. Конецът е уникир. Някои мотат до краят на куката, аз мотам само от началото. Режем остатъкът. Взимаме какъвто цвят искаме фазана, аз ще взема златен. Прихващаме го с куката. Издърпваме колкото искаме да е дълга опашката. След това прихващаме до началото на куката, както и до краят. Режеме този остатък. И след това го събираме и го изхвърляме. Ето така трябва да се получи. Може както по-дълга, така и по-къса опашка, но аз я правя така. Взимаме си тел, аз ползвам тел на хенд, ще ползвам зелена. Откъсваме малко, достатъчно за да използвам за една нимфа. Аз късам по повече, за да ползвам по повече, за повече нимфи. Прихващаме в началото на куката. След това взимаме какъвто цвят искам фазана, аз ще ползвам изцяло жълто за тази нимфа. Ще откъсна повече. Този път не хващаме от началото, не хващаме от тук, а ето тази страна. Мотаме до края на куката. Може да направим малко по-конусовидна форма, като мотаме конец в началото. За сега няма мотам повече, не ми се мота. Почваме с фазана да обгръщаме куката. След това с конеца обръщаме движението и захващаме по този начин фазанът. Това го режем и го изхвърляме.
с телта. След това на обратната посока на мотането на фазана намотваме телта, за да може по-трудно да се разваля нимфата. Мотаме така, че да може намотките да са равни и красиви. След това с конецът прихващаме и телта. И я режеме. Аз съм си забравил ножицата за тел, затова ще използвам макетен нож. Трябва да се внимава с него. По този начин така. Може да вземем... Аз имам ето тези дъбинги, но ще ползвам този на Спектра, фазановия, въпреки че и тези са такива, но точно този искам да ползвам днес за тази нимфа. Късаме малко, това е прекалено много, но искам да разроша повече и да стане много шарна. Намотваме в началото на куката. След това завиваме с така. Аз съм си направил инструментче за възли. На мене не ми е лесно с другите, въпреки че мога да работя с тях, но с този ми е най-лесно. Това е велкро, който съм умотал, за да може да разрошвам спектрата. А от този край правя това движение и прихващам куката няколко пъти, към 5 пъти го правя аз. На петото взимаме лепило за възли и капваме на кончето. Ето така леко взимаме и мотваме така. От така. Прибираме го. Не е хубаво да се прекалява с слепилото. Хващаме. Късаме, което не трябва да се прави така, трябва да се реже с ножичка. Бутаме напред, след това назад, аз така правя понякога. Отдолу, отгоре. Бутам го напред, след това с пръсти си помагам да го бутна назад. Ако идва твърде много назад, с ножичката оформяме дъбинг по този начин. Подкъсяваме го, щак. Гледаме да не стърчи много навън. Да е красиво. Така, също става да се оформи. Бутаме назад. И като цяло, ето това е нимфата. Ето това трябва да се получи. Сега ще направим още една нимфа. Взимаме си отново от куките на Hand 12 номер G Competition. Аз ползвам пинцети, за да ми е по-лесно. Хващаме си една кука. Както и едно оттежение 3,5 мм. Така, ето оттежнението. Промушваме по този начин и закачаме куката. По ето този начин. Така, взимаме конец, уни
тия ред. И захващаме по този начин главата. Гледаме да не закачаме острото на куката, защото то режи конеца като с нож. Режем остатъкът и си взимаме фазаново перо. Но аз ще ползвам отново златно. Ще си вземем ето толкова. И ето тази част взимаме, прихваща този начин, 3 намотки и издърпваме колкото искаме да е дълга опашката. Ще я направя този дълга, този път режем остатъкът. По този начин събираме си букука. Ето идеално. Сега взимаме тел. Да намерим, ето я. Тел на Хенц. Дебелина 0,14. Така. Късаме. Проверявам дали камерата снима, защото миналата нимфа не съм сигурна дали я снима. И я прихващаме по ето този начин. Та. След това вземаме фазан. Може и друг цвят. Затова сега ще взема ето този. Отново намотаваме в началото ето тук, да направим малко по-конусовидна форма. Няма да прекалявам, защото все пак ще стане много дълъг клипа. Също трябва да закрепим главата, да не се мърда назад. Ето така, по този начин. След това хващаме свъртеливи движения. Ето така. Ограждаме куката. Прихващаме го. Намотаваме няколко пъти. Отново режем остатъкът от фазан. Ножичката. И наобратно на въртенето, с което въртяхме фазана, почваме да въртим и телта. Въртиме, стараем се намотките да са едни и същи, за да може фазановата нимфа да е красива и здрава. Сега ще направя с повече намотки, отдавна не съм правил с толкова много намотки. Хващаме, режем остатъка. Този остатък ще може да се ползва и за друга нимфа, затова го оставяме настрани. Отново ще ползваме Spectra Dubbing, точно този цвят, 420 номер. Взимаме си избяга, но го хванах.
в една посока намотаваме на конецът и почваме да въртим. Взимаме си малко лепило за конец, за възли. Хващаме и без да прекаляваме слагаме на конеца. Така. Взимаме и прибираме. След това, пак обяснявам, залепил съм си велкро от едната страна, от другата си ползвам за възлите. С велкрото разрушвам дъбингът по ето този начин. Ето така. Завъртаме леко менгимето. Правим така. Един възел. Втори възел. Трети възел. Четвърти възел. Стига толкова. И леко отново капваме капчица лепилце при главата. Забравил съм си UV фенера, за да може да стегне по-бързо, но и без него той изтяга много бързо. След това с наличката леко ще оформим дъбингът. По този начин. Режеме конецът. Оп. И ето я готовата нимфа. Не мога да разбера клипа дали спря или в момента, в който погледнах камерата, беше угаснала и аз спрях клипа, но продължаваме, хващаме, след това слагаме по-наколе, така прибираме, мотаваме по този начин спектрата, взимаме, разрошваме по този начин дъбинга. След това поглеждам така. Добре, пешката, супер. Много добре. Взимаме. Фащаме, правим възел. Фащате, капвате капка. Лепило. Супер! И това е, може би, за клипът. Надявам се през цялото време да е снимала камерата. Ето тук на нимфичка.
фазан, кафяв, златен фазан и заешка нимфа. Мерси. Сега ги прибираме в моята кутия. Видяхте в клипа, вързах 3 нимфи, 2 фазанови и една заешка нимфа. Ако те са ви харесали, може отдолу в коментар или във Facebook да ме пишете на лично съобщение, ако искате да си поръчате. Също така, ако ви е харесал клипа, може да се абонирате, да го харесате и до следващия клип. Not with the shits, no shifty shit. We ride with the stick, this shit get lit. Need 5 of these bitches, bitch. I'll get it in and then dip it. Don't mean shit, can't vibe with a bitch.